антивирусно, антибактериално действие, като го пиете. Аз трябва да ви кажа, че откакто започнах да го пия, нито слагам в лекарския си кабинет маска, нито ваксини си правя противогрипни. Това нещо ме пази, заедно с колагена, разбира се. Миналата година изобщо не боледувах. Някаква лека хрема, примерно, като имате предвид януари, какви студове са. Но си го пия редовно. Помагам на организма. Когато липсва витамин С, идва скорбут. Чули сте за това заболяване. Моряците на Христофор Колумб, на Магелан са умирали по трюмовете на корабите преди векове, защото имат вода, имат месо, но нямат витамин С в храната. А липсата на витамин С води до това, че не може да се синтезира колаген и оттам настъпват вече, почват първо венците да кърват, като първичен признак, падат зъби и след това сърдечният мускул почва да се засяга. И сърдечният мускул е миокарда. Половината миокард е изграден от един белтък миозин, другата половина от колаген. Като нямате колаген, той не може да бъде еластичен и настъпват вече съответните усложнения, сърдечно-съдова недостатъчност и хората си заминават. В днешно време скорбут общо взето няма. Обаче го няма, защото се вкарва синтетична скорбинова киселина във всички меса, храни и други неща. Ако отворите, така, да прочетете на тия консерванти, ще видите С180. Това е изкуствената скорбинова киселина, която умишлено се вкарва, за да дига цената на хранителните продукти, от която 2-3 фирми монополисти в света правят огромни печалби, защото това е на световно ниво. Но това изкуственото не води до нищо добро, синтетичното. Както синтетичните естрогени и хормони водят до рак и до други неща, по същия начин. Само, че това няма кой да се бори срещу това нещо. Затова спасението да си пиете натурален, чист витамин С, още повече, че го има от една година вече в България.